Здравейте, аз съм Цвети и днес ще ви покажа моята колекция балсами за устни. Те са 8 на брой. Да, нека да започваме. Първият е този на Балея, който ми е от DM. Да, доста хубав балсам, поне за мен. Преди доста го използвах, вижте, почти изхабен, но сега въобще не го използвам. Ето така изглежда опаковката му. Ето го и неговия скотч. Тук това е отбелязка от ластици, защото имах ластици. Ето тук по-насветло. Вижте му скотча. Да. Нека да преминем към втория, който е този на Авело. Той ми е от Австрия. Ето така изглежда. Ето. Ето, той е почти изхабен също и него също доста го използвах. И сега нека да ви покажа скотча. Ето го и неговия скотч. Той е почти като този на Балея. И почти еднакво миришат. Следващия е този липсмейкър на Кока-Кола. Той мисля, че ми беше от Македония. Ето така изглежда. Мирише абсолютно като кола. Гледам Disney Channel. Да, мирише абсолютно като колата. Нека да ви покажа скотча му. Да, ето и неговия скотч. Той почти не се личи. Само малко кафевичко. Ето така. Да, следващия е ето този Baby Lips, който е Череми. Да, той е Череми. Много съм доволна от него. Това е моят фаворит. Ето, чакайте да фокусира. Ето вижте Череми. Доста приятен и летен балсам. Той е доста червен, но при вас изглежда, но на камерата ми изглежда по много по-различен начин. Почти съм го изхабила. Така. Доста хубав балсам и мирише на вишна или череш. Няма значение. Следващото балсамче е ето това лип батърче на Нивея, което е с кокос, коконат. Да. Забравих да покажа скотча на Baby Lips. Ето така изглежда скотча. Този. Ценичката на Baby Lips беше 3,89 за купене от Ловеж, защото аз живея там. Ето го и лип батърчето. Не съм го използвала толкова. Ето. Той е безцветен и няма смисъл да ви показвам скотча. Нека да преминем към другия балсам, който е Baby Lips от серията Електро, Maybelline New York, както всички знаем. Както всички знаете вече. И той от серията Електро е и се казва Strike a Rose. Доста приятен мирис има и е доста ярко розово, но при вас може би ще изглежда по друг начин. Ето така изглежда. Да, много приятно мирише и е доста... Препоръчвам ви да си го закупите. Доста хубав балсам за устни. Следващия не знам на коя марка е, защото се изтри. Да, той е имитация на Baby Lips. Сега ще ви го покажа. Ето така изглежда. Доста приятен балсам. Мирише на ягодка. Не знам всъщност. Да, казах, че не знам на коя марка е.
Ето скотчът на Baby Lips Striker Rose и ето скотчът на този балсам. Той въобще няма никакъв цвят. Ето. Да преминем към последния, който е 2 в 1, слънцезащитно кремче 30 фактор плюс един балсам за устни. Първо ще ви покажа слънцезащитното кремче. Ето го и кремчето, така изглежда. 30 фактор, както казах, много приятно мирише, удобен за нанасяне върху лице, в тубичка за лице. Предпазва от слънцето и е много удобен за носене в чанта. Да преминем към балсамчето. Ето го и балсамчето. Мирише доста сладко и то няма цвят. Все пак ще ви покажа скотча. Ето го и скотчът, нищо не се вижда. Да. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала ми. И да. Чао!